Драматичен обрат във военните действия в Сирия. Съединените щати се намесиха пряко в тях, осъществявайки насочени въздушни удари срещу цели на режима на Башара Сад. 59 крилати ракети Тома Холк бяха изстреляни от двата бойни кораба на Съединените щати в Средиземно море, разрушителите Картер и Рос срещу сирийско военно летище и други мишени, съобщи Пентагонът. Ракетите бяха насочени срещу самолети, укрития за самолети, зони с петролни и логистични складове, бункери за муниции, системи за противовъздушна отбрана и радари, каза говорителят на военното ведомство капитан Джеф Дейвис. Сред поразените мишени е военно-въздушна база край централния сирийски град Холмс, откъдето във вторник сирийската авиация е извършила химическата атака, в която загинаха голям брой цивилни. По първоначални данни ракетите са поразили летище Шаерат, нанесени са сериозни повреди и унищожение на сирийската авиация, както и на инфраструктурата и оборудването. Източник от Пентагона уточни, че ракетите не са поразявали секторите на летището, където вероятно имало руски самолети. В свое изявление президентът на Съединените щати Доналд Тръмп заяви, че лично е разпоредил ударите. Тази нощ наредих целенасочено въздушно нападение по военно-въздушната база в Сирия, откъдето е била предприета химическата атака. Това е жизнен интерес за националната сигурност на Съединените щати да предотвратим разпространението и употребата на смъртоносни химически оръжия. Без никакъв спор Сирия използва забранени химически оръжия, нарушавайки своите задължения по Конвенцията за химическите оръжия и пренебрегвайки призивите на Съвета за сигурност на ООН. Предишните няколко опита в тази насока обърнаха драматично политиката срещу Асад. Призовавам всички цивилизовани страни да се присъединят към Съединените щати, за да се сложи край на кръвопролитията в Сирия. Американски медии съобщиха, че Съединените щати са уведомили много страни за подготвената операция, но сред тях не е била Русия. Пентагонът обаче заяви, че Русия е била уведомена предварително за атаката с крилати ракети срещу сирийската военно база. Руският заместник посланник в ООН Владимир Сафронков предупреди, че ще има негативни последици, ако Съединените щати решат да нанесат въздушни удари в Сирия заради смъртоносната химическа атака. Доналд Тръмп лично е уведомил гостуващия в Съединените щати китайски държавен глава Си Цзинпин за ракетната атака срещу Сирия, съобщи Франс Прес, като се позова на източник от американската администрация. Сирийската държавна телевизия заяви, че американските военни удари срещу военно-въздушната база в Хомс са акт на агресия. Сирийската опозиция възприема ракетните удари като важна реакция на Съединените щати, която изпраща на режима в Дамаск послание, че не може да действа безнаказано. Това е заявил пред ДПА Ахмет Рамадан, говорител на Сирийската национална коалиция.